Здравейте, приятели! Манчестър Сити срещу Тотнам в супер интересен сблъсък, защото сами знаете и ако следите, че и двата отбора не са в цветущото състояние, в което поне Сити сме свикнали да го виждаме. Сити първо отпадна от турнира за купата на лигата, след това загуби и от Манчестър Юнайтед до Висшата лига и така наниза две поредни загуби. Пеп Гвардиола се ядоса и каза, че не го интересува Висшата лига. И Карабао Къп, в случая турнира за купата на лигата, защото ги е печелил много пъти. Индиректно намеквайки, че ще хвърля усилия във висшата, в шампионската лига, простете, този сезон, след като Арсенал се пооткъсна доста напред, на цели 8 точки пред Сити. А сега обаче срещу Тотнам аз ще играя единица и над 2,5 гола, защото смятам, че гражданите, така или иначе, колкото и да се правят на умрели лисици, казано на жаргон, ще искат да спечелят този матч и да поддържат някаква дистанция срещу Арсенал. А и не е сигурно пък и артилеристите, доколко ще са безгрешни в следващите матчове. Тотнам е в слабичка форма, така че тук смятам, че Сити ще бие, но единицата за жалост е твърде ниска, 1,35, което направо ме подлуди. Супер много се ядосах, честно казано, защото все пак играят Сити срещу Тотнам, не си срещу Борнемут, където примерно пак би било те 1,30 и нещо. Никаква логика от страна на букмейкерите, затова добавих головете. Имайте предвид, че само и само заради на коефициента, иначе чистата единица, ако искате играйте в права колонка. Успех!